Добре дошли в една история, която прекрачва границите на времето и географията, за да ни разкаже за дързостта на шепа българи, които превзеха пазарите на изтока още преди страната им да се появи отново на политическата карта на Европа. Когато днес изричаме името Египет, в съзнанието ни изплуват образи на пирамиди, златни маски на фараони и безкрайни пустинни пясъци. Но през 19 век за предприемчивите жители на средногорското градче Копривщица Египет е бил нещо много по-различно. Той е бил Масър, екзотичната дестинация, където българското трудолюбие се е превърнало в огромно богатство и където се е родил един от най-успешните български стартъпи на всички времена. Това е разказът за Масърската компания, за нейните създатели и за начина, по който те диктуваха модата и търговията в Кайро и Александрия. За да разберем мащаба на това начинание, трябва да погледнем към икономическата среда на Османската империя в началото и средата на 19 век. Това е време на големи промени и кризи, но и на небивали възможности за онези, които притежават визия. Египет по това време се намира под управлението на Мехмед Али Паша, един отцепник, който превръща провинцията в почти независима държава и започва мащабни реформи по европейски образец. Именно в този бурен исторически контекст българските занаятчии и търговци откриват своята златна ниша. Централната фигура в нашата история е Иван Поп Михайлов Маджаров. Човек, чието име днес заслужава да стои редом до най-големите европейски търговци от неговата епоха. Роден в Копривщица, той е закърмен с духа на предприемчивостта, който е бил основният двигател на това планинско селище. По онова време Копривщица не е просто село, а икономически център, в който всяка къща е малка фабрика, а всеки втори мъж е пътуващ търговец. Иван Маджаров разбира, че българският шаяк и традиционните изделия от вълна притежават качество, което няма аналог, но печалбата не е в самото производство, а в контрола върху пътя на стоката до крайния потребител. Така се ражда идеята за Масърската компания. Самото име Масър е арабското название на Египет и веднага ни подсказва глобалния обхват на фирмата. Маджаров не е сам в това дело. Той осъзнава, че в големия бизнес е необходимо съдружие и споделяне на риска. Компанията е организирана като модерно за времето си събирателно дружество, в което участват Иван Маджаров, Дончо Палавеев и братята Драгийски. Всеки от тях има своята специфична роля в този сложен икономически организъм. Маджаров поема логистиката и връзките с Цариград. Дончо Палавеев се установява в Кайро, за да организира продажбите на място, а братята Драгийски отговарят за производството и доставките. Логистичната верига на компанията е била истинско произведение на изкуството, в епоха, в която телеграфа тепърва е навлизал, а транспорта е зависел от вятъра и конете. Стоката е тръгвала от копривщинските работилници, преминавала е през Пловдив и е достигала до Цариград. Там, в сърцето на империята, Маджаров е координирал покупката на допълнителни суровини и е организирал изпращането на готовата продукция по море към Египет. Пътят е бил дълъг и опасен, но дисциплината в компанията е била желязна. Когато стоката пристигне в Кайро, тя е била поемана от Дончо Палавеев. Той не е бил просто един продавач, а истински мениджър, който е познавал вкусовете на местното население. В Кайро
компанията е организирала до обработване на дрехите, за да отговарят те на специфичните нужди на египетския пазар. Българските абаджийски стоки, въпреки че са били изработени от вълна, са били изключително търсени. Защо ли? Защото в пустинята нощите са студени, а качеството на българския плат е осигурявало топлина и дълготрайност, каквито местните продукти не са притежавали. Успехът е бил толкова голям, че операциите бързо се разширяват и към Александрия, най-важното пристанище в Средиземно море. Но масърската компания не спира до тук. Те въвеждат иновации, които днес бихме нарекли вертикална интеграция. За да гарантират качеството на продуктите си, съдружниците не разчитат само на собственото си производство. Те изкупуват готова продукция от други местни абаджии в България, като по този начин стимулират цялата регионална икономика. Още по-впечатляващо е решението им да наемат външни специалисти. В Цариград компанията работи с грък абаджия, който е извършвал финното кроене на дрехите по поръчка. Най-интересният елемент в логистиката на компанията обаче е техният комисионер в град Серес, грък на име Антонаки. Този човек е бил ключът към пазара на така наречените дамски чорапи. Антонаки е говорил отлично български език, което му е позволявало да общува свободно с копривщинските майстори. Той е изкупувал големи партиди чорапи, които след това са изпращани през Солун директно в Александрия. Всяка пролет Иван Маджаров е предприемал лично пътуване през Солун и Серес, за да уреди сметките си с Антонаки и да проучи нови възможности. Това сътрудничество продължава десетилетия, чак до самото освобождение на България, което доказва, че за истинското предприемачество етническите и религиозните граници са били второстепенни пред доверието и взаимния интерес. Финансовите резултати на масърската компания са били зашеметяващи. Според оцелелите документи и счетоводни записи, чистата печалба от изработването и продажбата на абаджийски стоки в Египет е била около 50%. Тези средства са били разпределяни на 3 равни дяла между партньорите. Подобна висока рентабилност е позволявала на фамилиите Маджарови и Палавееви да натрупат огромни капитали, които по-късно са инвестирани в националното дело и в образованието на бъдещите поколения. Но историята на българското присъствие в Египет има и още едно по-дълбоко измерение. Натрупаното богатство не е оставало само в златни лири. Предприемчивите копривщинци са били сред първите българи, които са мислили в категориите на глобалния финансов капитал. Един от най-ярките примери е Хаджи Ненчо Палавеев, чието име е неразривно свързано с Египет. Той не просто е търгувал, той е инвестирал. Палавеев е притежавал акции от международното дружество, което е построило Суецкия канал, един от най-важните инфраструктурни обекти в историята на човечеството. Той закупувал акции и от Панамския канал, притежавал е облигации на Египетската национална банка и на Земеделската банка на Египет. Тези факти са поразяващи. Те ни показват българина от 19 век не като затворен в селото си селянин, а като гражданин на света, който съхранява своите ценни книжа в швейцарски банки в Базел и участва в най-големите икономически проекти на планетата. Това е било време, в което българското име е било символ на коректност и търговски гении в най-престижните кантори в Марсилия и Кайро.
Успехът на масърската компания се е дължал и на още нещо много важно – способността да се изгражда доверие в среда на висока конкуренция. В онези години пазарът е бил залят от имитации и некачествена стока. Но Папазови, Тъпчи Лещов, Маджаров и Палавеев са знаели, че репутацията е най-скъпия актив. Те са използвали сертифицирани теглилки, стандартизирани опаковки и са гарантирали произхода на всяко парче плат или мускал с розово масло. Тази етика на бизнеса е била тяхната най-силна защита срещу вмешателствата на великите сили и корупцията на османската администрация. Влиянието на тези предприемчиви българи върху българското общество е било огромно. Те не са били просто богати хора, те са били чорбаджии в най-добрия смисъл на думата. Стопански водачи, които са осигурявали поминък на хиляди семейства. Техният успех е давал самочувствие на целия народ. Когато българина е виждал, че неговите стоки печелят златни медали на изложенията във Виена и във Филаделфия, той е осъзнал, че е равен на европейците не само по дух, но и по способности. Освобождението на България през 1878 година носи нова реалност. Границите на Османската империя се затварят. Появяват се мита и политически напрежения, които затрудняват традиционната търговия. Масърската компания постепенно прекратява своята мащабна дейност, но наследството остава. То е вградено в основите на модерната българска държава, в сградите на училищата и читалищата, построени с египетските печалби и в духа на новите индустриалци, които поемат щафетата в началото на 20 век. Историята на масърската компания е урок за всички нас днес. Тя ни учи, че няма твърде далечен пазар и няма твърде голямо предизвикателство, ако притежаваш трите основни качества на предприемача – визия, съдружие и почтеност. Иван Маджаров и неговите партньори доказаха, че българското производство може да завладее света, когато е подкрепено от умна логистика и смела търговска стратегия. Те не чакаха държавата да им помогне, а сами създадоха своята икономическа империя в сърцето на Ориента. Днес, когато разглеждаме старите фотографии от Кайро или четем за облигациите в швейцарските банки, ние трябва да изпитваме гордост. Защото масърската компания не е просто епизод от миналото, а доказателство за нашия вроден капацитет да градим и да просперираме. Тези хора са били рицари на свободната инициатива, които направиха така, че ароматът на българската роза и топлината на българския шаяк да станат известни по цялото поречие на Нил. Те ни оставиха завета, че бъдещето принадлежи на смелите и че историята винаги възнаграждава онези, които дръзват да мечтаят отвъд хоризонта. Нека помним имената на Иван Маджаров, Дончо Палавеев и техните съратници. Техният пример е светлината, която ни показва пътя към икономическото самочувствие и националния просперитет. Докато има хора, които са готови да вложат труда и въображението си в създаването на нещо ново и значимо, духът на масърската компания ще продължи да живее. Може би следващия голям български пробив на световната сцена вече се подготвя в ума на някой от вас, вдъхновен от великите дела на нашите предприемчиви деди.